Днес пред вас се изправяме, за да ви представим избраните от народа общински съветници на коалиция Алтернативата на гражданите. Водачът на листата Стефан Димитров, дамата, която взе второто място Снежана Ангелова, Иван Евлогиев, Габриела Бушева отсъства по здравословни причини, юристът Антония Филева, Тони, адвокат Валентина Кунева, икономистът Мартин Колев и доктор Елена Иванова. Както заявявахме многократно през кампанията, нашите усилия, нашите каузи така се обединяват към подобряване на живота в общината, малките населени места и кварталите, разбира се. Но ние ще подкрепяме всички добри намерения, които ще допринесат за благоденствието на общината и хората. Сега ще дам думата на Стефан Димитров. Заповядайте. Благодаря. Честит празник и от мен. 1 ноември, ден, в който във времето назад организирахме едно състезание, което беше свързано не просто с родния край, беше свързано с българите. Хората, които са съхранили не просто писмеността, нашия език и нашия род, нашата родина. За съжаление, на тази дата рядко се обръщаме към миналото. Рядко виждаме какво са направили хората преди нас. Как са успели да съхранят това кътче от нашата родина, което ние наричаме България. Казвам България, защото България е мястото, в което ние живеем. България е мястото, в което ние работим. Но Димитровград ще бъде мястото, в което ние ще мечтаем. Ние ще мечтаем, за да бъдат направени и въведени новостите в България. Новости от гледна точка на иновации. Новости от гледна точка на технологии. Както не веднъж успях да представя новите неща, които трябва да се случат в Димитровград, някои от тях ще повторя. Новости, свързани с въвеждане на технологиите в полза на хората. За съжаление, последните години в България не може да се каже, че въвеждаме по някакъв начин в Димитровград технологиите. Това, че има електронно плащане на данъците, това не са технологии. Това, че има подаване на заявление с електронен подпис, това не са технологии. Това са възможности, дадени съгласно българското законодателство. Технологиите са нещата, които ще улеснят живота на хората, които ще подобрят живота на хората и ще ни направят по-спокойни и по-сигурни в утрешния ден. Казвам го не случайно по-спокойни и по-сигурни. 2 дена подред липсва вода в моя квартал. Липсва вода, за която никой не е информиран. Нормално е в века на технологиите, на информационните системи, да имаме публична информация за това какво се случва на всяко едно място. Неведнъж споделяхме, че това, което смятаме, че трябва да се направи, това, което е направено отдавна и в другите държави. Единна система, в която всеки един да може да подава информация за проблемите, свързани с него и прилежащи от гледна точка на инфраструктура, за да може да бъде вземана адекватна позиция, да бъдат намерени решения, за да бъдат преодолявани тези трудности. Трудностите са много, но ние затова сме тук заедно с колегите. Още веднъж да благодаря не само на тях, но и на всички тези, които се включиха в тази кампания. Тези над 4000 човека, които не подкрепиха, за това, че все пак смятат, че в Димитровград може да се живее по по-различен начин. Тези хора, които виждат, че на Запад се живее по по-различен начин. Тук даже в случая не говорим за нивата на възнаграждение. За съжаление, Димитровград остава едно от местата с най-ниски нива на възнаграждение. Казвам го със съжаление. Казвам със съжаление, защото имаше инвеститори международни, които дойдоха в Димитровград и се оттеглиха. Но все пак нека да се съсредоточим върху предстоящото, това, което е необходимо да се случи в Димитровград. Това, което аз така някак си с страх ще кажа, е, че Димитровград следващата година ще има своите финансови трудности от гледна точка на изпълнение на бюджета си. Финансови трудности, защото много от средствата, които и обектите, които бяха изпълнени през тази година, ще бъдат плащани през следващата и последващата година. И тук е момента да отправя едно предложение към всички общински съветници.
все пак общинските съветници, възнагражденията, които вземат годишно, са близо половин милион. Това са заплатите на всички общински съветници. Може би е момента, както сме предлагали във времето назад, тогава, когато беше COVID-кризата, тези възнаграждения бъдат отделени в полза на хората и общински съветници, включително и председателя на Общинския съвет, които не са затруднени и нямат финансови трудности, да не получават съответните възнаграждения. Не съм против, ако някой няма никакви доходи. Може би в другите листи има хора, никакви доходи, те да получават все пак някакви възнаграждения от страна на Общинския съвет за задачите и ангажиментите, които са поели към гражданите. Но все пак нека мислим по-рационално и да се опитаме да насочим парите на общината, на гражданите в най-правилната посока. Това, което, както виждате, се задава, е не толкова много проекти, които общината ще получи през следващите 4 години като финансиране, най-вече поради липсата на проектна готовност. Тук е момента именно с тези пари, това са около 2 милиона лева, ако разгледаме 4 години, да бъдат отделени и да бъдат насочени не само към проекти, разработване на проекти, но и към подобряване на условията на живот в малките населени места. Искам още веднъж да поздравя и кметовете и на Здравец, и на Къснаково, две отговорни момчета, които са показали във времето, че те милеят за своите села, които бяха избрани на първи тур. Един от проблемите, които виждаме в последните години, е липса на желание от страна на кметовете на населени места да помагат. По-скоро всички се готвиха за предизборната кампания. Дори се стигна до там, че в едно от населените места, които, доколкото имаше публична информация, имаше страшно много предварително записани да гласуват, кмета на самото село явно не успя да спечели. Но това показва по-скоро не, че кмета не е спечелил, а липсата на инвестиции в селата. Липсата на подобряване на условията за живот. Могат ли да бъдат променени тези неща? Могат. И тук е силата и волята на общинските съветници да застанат основно на тази позиция. Мое лично виждане, но той не е съгласуван с колегите и ще бъде взето като решение от Общинския съвет, е да бъде изградена и съставена постоянна комисия по проблемите на селата и град Наричнери и постоянна комисия, която е свързана с проблемите на индустрията. Вие виждате, че за съжаление и големите протести, които имаше в Димитровград от гледна точка на качеството на атмосферния въздух, не подобриха ситуацията. Макар че ясно гражданите изявиха и това, което бяхме коментирали ние с колегите, никой от нас да не политизира процеса или да не политизира протестите, ние го изпълнихме като ангажимент. Но явно е вече въпрос на общинската администрация от тук нататък ясно да постави задачите за преодоляване на част от проблемите. Няма как да смятаме, че повишението на серните окиси е от печките или от печките, които са на въглища, или от автомобилите. Ясно е, че трябва да се търси на друго място проблема. Част от проблема може да бъде и от така наречени тецове, които са в Гълъбово, защото вие знаете, от гледна точка на розата на ветровете има възможност да бъде понесен част от въздуха, който е в този район и той да достигне до Димитровград. Все пак разстоянието от Гълъбово до Димитровград по въздушна линия не повече от 17 км. Това е доста лесно преодолимо. Вярно е, от гледна точка на пътя е доста по-дълго, но в този случай мога да кажа, че има такава вероятност. Тя е била разглеждана във времето назад и тук е възможността да се търси факторите, които довеждат до това нещо. Но все пак Димитровград заслужава и димитровградчани заслужават истината, така че ние като общински съветници ще направим така, че истината да стига до хората, да не бъде крита и може би с брифинги подобен на този всеки месец да ви информираме с това, което се случва. Нещо, което за съжаление отчитаме като грешка и бяхме изоставили в предния общински съвет. Защото в един момент, да ви кажа честно, и ние бяхме заблудени, че всичко в Димитровград е по мед и масло.
всичко е както трябва и Димитровград няма проблеми. Всъщност в хода на кампанията, предизборното се видяха страшно много проблеми, видяха се страшно много скрити, нерешени задачи. Това, че една задача е скрита, не облегчава живота на хората. Това, че има липса на информация, не помага да се живее по-спокойно. Още веднъж искам да благодаря на всички тези, които ни подкрепиха, над 4000 човека, и да им кажа, че ние ще продължим да работим в тази посока. Затова живота в Димитровград да се подобрява и Димитровград да го чувстваме като едно по-сигурно място и място, в което може да се развива всеки един. Безспорен факт мога да споделя от гледна точка на изборния ден беше липсата на машинно гласуване. Мога да кажа, че в този случай, освен както ние загубихме, така загубиха може би и няколко от политическите партии, които са на национално ниво. Едната е ППДБ и другата е Възраждане. Всъщност и при двете партии имаше голямо настроение от гледна точка на самите симпатизанти на тези организации да гласуват машинно. След като се видя, че се гласува хартиено, общо взето имаше голямо отстъпление. Между другото имаше отстъпление и сред наши приятели, които в изборния ден просто решиха, че за пореден път, гласувайки с хартиени бюлетини, няма да е резултата отговарящ на действителността. В крайна сметка ние имаме резултат отговарящ на текущата оценка на Общинската избирателна комисия. Той е ясен. Безспорен е един от проблемите, ако мога да кажа така, че един от кандидатите за съобщински съветници, мисля, че Ангел се казваше, не му достигнаха България на регионите. Мисля, че беше партията. Точно, България на регионите, да. 3 до 4 гласа не му достигнаха, за да стане общински съветник. Тук е особен момент, дали на него не са му достигнали или беше направено така, за да отидат в левицата. Левицата от гледна точка на своите двама представители, които са едната е личният лекар от село Кройпус и другия човек, който стана на базата това, че Ангел не е общински съветник, е господин Тюрлиев, един от ръководителите в ТЕЦ Димитровград. Но нещата и времето ще покаже доколко е било правилно взето решението от страна на държавниците за премахване на машинното гласуване. Още веднъж искам да споделя, през цялата кампания, тези 30 дни, ние насърчавахме и убеждавахме димитровградчани и хората, живеещи в община Димитровград, че най-лесният, най-справедливия и най-сигурният начин е преференциалното гласуване с машини. За съжаление, това не се случи и големия брой недействителни бюлетини именно отражение на това. Много голям брой, в някои случаи по-голям от предходни избори. Благодаря на Стефан Димитров. Сега ще дам думата на госпожа Ангелова. Благодаря. Мили хора, днес се чувствам благодарна. Благодаря на всички мои съграждани, които припознаха моите приоритети и целите, за които работя, и тези на нашия отбор, алтернативата като свои, гласуваха доверие и дадоха своя глас за това да продължим да работим за доброто на Димитровград, за това да останат младите хора тук. И това, което ще се случи за бъдеще, е, че ще продължавам да работя така отговорно, така упорито, със същия ентусиазъм, с който съм работила до сега, за да постигнем целите си, да реализираме приоритетите си. Ще работя за това не само в центъра на Димитровград, но и до най-населеното, малко населено място в общината, да достигнат нашите идеи за това да се промени животът в Димитровград. Упорито, толерантност при вземането на решенията. Запознах се с правилника на работата на Общинския съвет и това, което предстои, знам, че е наистина отговорна, сериозна работа в името на добруването на хората на Димитровград. Благодаря на екипа, с който работих, защото това са хора, които имат идеи и съм сигурна, че това, което предстои, е всички тези идеи, всички тези приоритети, ние с ентусиазъм, упоритост, с много хъс да се опитаме да реализираме в следващите 4 години. В днешния празничен ден за мен е огромно удоволствие и чест да мога да поздравя всички съвременни будители. Това е цветето, което получих днес и
Това е моята благодарност и моята признателност и за моите учители, и за учителите, които днес събуждат младите хора към знания. Да се помни, да се знае, че България е жива. На будителите скромни българинът китка свива. Честит празник, будители! Благодаря ти. Сега ще дам думата и на господин Евлогиев. Здравейте! В времето на тази кампания, в хода на тази кампания, като че ли всички се убедихме колко е бил прав Чърчил, когато е казал, че демокрацията е ужасно нещо, само че по-добро от нея до сега не е измислено. Няма да се спирам на нюансите, които потвърждават мисълта на Чърчил. Ще се спра на една мисъл на епископ Константин от X век, в която той казва следното. Книгите запълват голата ни душа, така че да се изправим срещу противниците на нашия дух. Това много силно отговаря на днескашния ден, денът на будителите. И в хода на тая кампания, преди 10 на дена на среща с творци и дейци на културата, може би аз получих първото поръчение. А то е да се изготви принципно нова концепция за развитието на културата, културните институти и пресата, свързана с общината, за следващия период. Аз се приемам тая задача като отговорна и ако душата е отражение на състоянието на хората от общината, ще вървим напред. Благодаря. Благодарим. Днес сред нас е доктор Иванова и тя ще има какво да ни каже най-вероятно. Заповядайте, доктор. Както всички останали, аз също искам да благодаря на нашите избиратели, на всички, които лично мен подкрепиха и които подкрепиха нашата коалиция, която се нарича Алтернативата на гражданите. Защото ще си позволя да цитирам предизборното мото на ГЕРБ, които казват: ние работим за Димитровград. Аз искам да кажа, че ние работим за гражданите на Димитровград, защото Димитровград не са сградите, не са незавършените строителни обекти или асфалтираните в последния момент улици. Димитровград сте вие, гражданите на Димитровград и живеещите в община Димитровград. Благодаря на всички, които ни се довериха, и също ще цитирам една известна и уважавана учителка от Димитровград, с която имахме разговор по време на изборите, която каза така: когато един избирател подкрепи един кандидат за общински съветник, той сключва един обществен договор с него. И това е наистина много отговорно и всички ние смятам, че в следващия мандат ще се водим именно от това, че ние сме сключили един обществен договор с нашите избиратели. Имате някакви въпроси? Сме на разположение. Имате естествено това много. Ние нямаме врагове. Аз не мога да разбера защо всеки търси враговете. Нали, Значи партньор не означава... Да, ние нямаме врагове. Ние още от самото начало ясно заявихме на първата пресконференция, която дадохме, на която вие присъствахте, че ние ще работим с всеки един в нашата община за подобряване условията на живота, за повишаване на възможностите за реализация, за подобряване не просто на визията, а на стратегията за развитие на Димитровград.
Защото, вижте, Димитровград липса стратегия. Между другото, това, което обяснявахме и показахме в хода на предизборната кампания, беше един анализ от Института за пазарна икономика. Не знам дали видяхте, именно в изборния ден, в 5 часа, по първа програма на БНТ, беше представен именно този анализ. Анализа от гледна точка на възможностите за развитие в една община. Развитие от гледна точка на областните структури. Вижда се, че една от най-големите компании в България, втората по големина компания в България, тя не се намира нито в София, нито в Пловдив, нито във Варна. Тя се намира именно в Русе. Това показва, че не е задължително предприемачите да се насочат към големите градове, за да създадат и развият успешен бизнес. Много е важно да дадем възможност на хората, които имат възможност, които имат усет, които имат познание, да стартират и реализират своите проекти в Димитровград. Ние ще работим за тези хора. И не само за тези. И за онези, които говорихме както в предизборната кампания, което винаги сме правили с хората, които са различни. Хората, които имат малко по-различни нужди. Хората, които всеки ден се сблъскват с препятствията на живота. За някои тези препятствия може би са нещо рутинно, но за тях са една голяма тежест. Именно в тая посока трябва да подобрим условията на живота. Инфраструктурата е важна, важно обаче отношението към хората. За съжаление, ние се капсулираме, до толкова са се капсулирали, както имаше възможност скоро Антония Филева да обяснява, че нещата с домашните проблеми някакси не искаме да забележим. Той патриархат, в който сме свикнали, че е правилен, сигурно не е най-доброто. Има неща, които нормално е да бъдат запазени, както от гледна точка на възприятията на хората и половете на мъже и жени, според мен, но има неща, които в крайна сметка не трябва да допускаме. Нещо, което в хода на предизборната кампания беше акцент и то беше поставено най-вече от бивши служители на полицията, липса на ангажимент от страната на общината в борбата с наркотиците. Нещо, което безспорен факт и може би малко хора се смятат, че не съществува. Аз имах възможност на няколко пъти да споделя предизборната кампания с граждани, които се интересуваха, че ние в крайна сметка имаме дори назначени хора, които получават възнаграждение в общината. Това ще излъжа дали са 6 или 7 деца, с превенция от гледна точка противодействие на, ще ги нарека така, на неправилните обществени прояви. Това е много важно. Подрастващото поколение да бъдат дадени ясните и явни примери. Няма как да се затваряме очите при условие, че в определени заведения се продават наркотици и ние да смятаме, че това е нормално и това е бизнес. Не може да смятаме, че това е услуга, без която ние не можем да се лишим. Напротив, ние трябва да сме крайни, безскрупулни в това отношение в борбата с наркотичната зависимост. Но крайни и безскрупулни не към тези, които са, ако мога да кажа, потърпевшите, към тези, които ги разпространяват. Това са факти, които, за съжаление, обществото някак се опитва да загърби, да не акцентира и най-лошото е, той смята, че щом не е в неговата къща, то няма да му се случи. Няма такава гаранция, за съжаление. Колкото и добре да се възпитават децата от родителите, за съжаление, казвам, винаги може да има възможност за изкушение, или не знае как е думата, каква е по-правилната. В кампанията си направихте много сложна заявка към селата и кварталите малките. Може би точно въпросът на колегата беше база това, което вече е ясно в общинския съвет. Верите ли съмишленици да защитите тези седми и тази теза за селата и малките? Аз смятам, че няма да бъде разумно от страна на другите общински съветници да не подкрепят едни такива инвестиции. Това, според мен, ще бъде разумно. Както, примерно, безспорен факт е неразумното поведение и за това, че все още нямаме отбивка на магистралата на село Ябълко. Това като цяло ще да промени облика не просто на едно село, на цял един район. Вие знаете, в миналото назад имаше съответния път, който свързваше село Скобелево с Черпанска община или от другия край на Марица. Всъщност този път е прекъснат
Именно възстановяването на тази отбивка ще даде възможност да бъдат, ако мога да кажа така, възстановени отношенията, които имахме ние с Чирпан. А ние с Чирпан имахме така нормални, доста добри взаимоотношения от гледна точка на общината и възможности за реализация. Има много хора в този район, които са свързани. Както с Скобелево, Сталево и Ябълко, така и от другия край са селата, които са на територията на Чирпан и Първомайката област. Остава проблемен пътя. Също проблемен път остава като неизпълнен проект, макар че ние във времето назад сме кандидатствали, е пътя Скобелево. Коля, само да му поправя. Не. Скобелево към Първомай. Караджалово. Да, точно така. Скобелево, Караджалово. И ще ви кажа защо е проблем, защото в Първомай е едно от местата, където се произвеждат най-много на брой община като цяло, най-много на брой консерви. Обикновено при производство на консерви, отглеждането на зеленчуци и плодове в оранжериите се е необходима работна ръка. Там повечето от дейности се извършват с ръце. Да, и това движение и липсата на тези пътища възпира възможността за реализация на хората именно от тези няколко населени места. Затова ги изброих, нали, Скобелево, Сталево в случая. И тук не говорим за някакви големи инвестиции. Тук говорим за път, който е не повече от 3 км и половина. Типчето, което беше с премахването на транспарантите. Има проверка, която тече, да не възпрепятстваме проверката, след като мине проверката. Предполагам, че имате. След като мине проверката. Кога ще